Автоматичен Winkelwolf Alexanderwerk, производител Германия. Машината се предлага от ММ сервис след цялостно заводско обновяване, включително разглобяване на корпус и пълно отремонтиране на всички движещи се детайли с нови. Тук имаме работещ ник и под ъгъл 90 градуса подаващ ник, 260 литра приемен бункер, две скорости на подаващ ник, две скорости на работен шнек, автоматичен избутвач за работния шнек. ...130 мм е гърловината.